И здравейте, драги, аз съм Хасан Дебеги и днеска играем на Minecraft Mode Survival епизод 1 сезон 2. Да. Наистина си струва. Някъде тук трябваше да има чест. Да, само да ви кажа, новите модове са Tropicraft и Orspawn мода, който е направо мод пак, ама това е друг въпрос. Да, тисичка. Никога нямам късмет за Lucky Chicken. Опа, ударих с микрофона, извинете. Така дали ще лагва по-малко. Както и да е. Да си лагва колкото иска. Само се чудя къде ми отиде съндъка. Опа. Предполагам, че това ще да има вътре в честата и че. Ау. Пак се случва същия проблем, не чувам как чупя. Голяма простотия. Трябва да махна ютубър си мода, защото не е много интересно тъй. Навсякъде да има хора, които да ни правят нищо. Някой чука навънка, щук или нещо такова. Готово по-легко. Това е ония мод Dynamic Lights. Разбрах как се пуска и изключва. Значи това ще направя още една брадвичка. Нещо добре. А? Сериозно? Това не го знаех. Това е някакъв нов мод. От Orspawn си мод. Добре, как си да. Много яко. Сега ще увеличим това. Аз тук съм изпуснал въглища ли? Точно се чудих как ще си осветявам. Най-забавната част от епизода. Добре. Пак ли бе? Пак ли?
Добре. Сигурно ви се е прецакал малко. Извините, обаче постоянно ме дразни, като те си въртя мишката и мишката ми излиза от екрана. М. 22 въглища? Добре. Пак забравих Thunder мода. О! Enchanted Golden Apple Cow. О! Коста. Ето вече в първи епизод имаме златни ябълки. Когато си добавя хубави модове. Те всъщност можеха май да се доят и размножават тия крави. Ма както и. Добре. Опа, грешно копче. Усещам, че това ще бъде едно велико оцеляване. О, ако беше крашнал, щях да рейджна. Какво е това нещо? Да приличам на емералд. Страубари, яко. Не знаех, че има и такива неща. Аз го поразгледах малко мода, обаче нищо хубаво не видях. Тука идиотите на века. И добре, ти си добър. Ти ко даш? Бей са, ти. Ти си добър. Чакай, за колко? Ставаш. Тия буквално са по-зле от вилиджерите. Това каквото мисля ли? Не, нямам рози. Майко. Аз трябва хапна. Сериозно няма рози. Се лепиш така. Добре, ще читна само да ви покажа какво се прави с тези. Аз ще взема само една. Добре, тази я видях и вчера играх. Оцелявах и пак я видях. Ети каква си. Примерно... Коя? Ета с тука. Може да се вземат повече, аз ще взема само една. Къде отиде, бе? И виждате, когато държите роза, всички идват. Ето, имаме си girlfriend. Ето е нея. Която всъщност сега би трябва да убие всички останали. Когато погледна, го стреля. Опша... Да. Чуте си защо ми е тихо. Еми аз мисля тук да се заселя. Кво? What? О! Spawn point. Не ми казвай, че ми уби... Ти нещо мята potion ти ли е? Не.
Чакай, това ли е тя? Да. Мога да й дам кирка, обаче няма смисъл. Аз ям още златните ябълки, поне няма смисъл. Чика. Добре, бе. 5 секунди още. Това е Poison 5 или 6. Някъде там. Коста. Чакай, бе. Коя беше моята? Ехо, ти ли си? Не. Ти? Не. Ти? Не. Ти? Да. Добре. Ако примерно не ви харесва как изглежда. Да, забрах, че тия могат и да говорят. Ако не ви харесва как изглеждат, примерно, вземате такива жълти цветя и цъкате един бутон върху тях. И стана друга. Ако пак не ви харесва, пак. Айде, те ще оставя. Това е тази пеперутка, бе. Не, аз не съм във водата, нали? Изобщо не си нагла. Добре. Понеже тук мисля, че няма това, което искам. Не вам, бе. Ще взема едно такова. И едно такова. Защото... Не, това се засаждаше тук, както и това. Оу. Само Майнкрафт се зацепи. Моля те, моля те. Виждате на какво трябва игра. Ще се върна като се оправи. Предполагам, че играта ще крашне и явно това ще бъде за този кратък епизод. И до скоро.